Здравейте отново по читателя на баскетбол. Току-що бе дадено началото на второто по време на двубоя между съставите на Правец и Микс от 12-я кръг на регион Запад, а баскетболна група. Пряко в ефира на Биоамбия Спорт Ви от зала Триадица. 45 на 44 за Правец след първите 20 минути. Седи на тази среща Младен Субашиев и Божидар Йорданов, делегат на Българска федерация баскетбол Борислав Пелтеков. Най-резултатни до момента с 4 тройки Христо Господинов, 12 попадения за Микс, с 7 Денис Василев, 6 Янакиев, 5 Кирил Райков. За техните съперници с 9 точки е Даниел Христос, по 8 са Николай Иванов и Иван Иванов, а с 7 е Тодор Колев. Да видим стартовите петици. Сега Христо Господинов успя да открадне топката. Ще я завърши ли сам тази атака? Не завърши, ама не както той искаше. Изключително спорван двубой. Още веднъж повтарям, само преди две седмици в турнира за купата на Българска баскетболна лига те се срещнаха отново един срещу друг. В Арена Ботевград тогава Правец прекърши съперника с 81 на 68. Също в много спорван двубой. Само да кажа, че тук поглеждам си статистиката. Третата част е завършила 59 на 59, а по времето 43 на 41, така че вървим по същия сценарий. Там нямаше продължение, да видим тази вечер дали ще има. Сега успя да отбележи отново Господинов. Още две точки за Правец. Кош за кош продължава гонитбата. Кирил Райков ще успее ли тук? Не успя. Много хубав пас към Дани Христов. Още две точки за Правец. Ще има ли реакция от щаба на Микс? Червените малко така като че ли поизпуснаха парата в тези първи минути на третата част. Опитва Христо Господинов да се върне към победния път на тройките. Райков бе този сега, който отбеляза. И ще изпълни и наказателен удар. И отново Райков бележи. 8 точки за него. Разликата е отново само 2. Но този път в бяло. Не се разбраха тук. Господинов много борбен и пъргав, разбира се, въпреки високия си ръст. Интересни 2 минути от тази трета четвърт. За състава на Правец 23 Даниел Христов. Останалите са с номер 69 и Николай Иванов, 15 Тодор Колев. Павлин Ганчев с номер 99 и последния от тази петица. Ганчев сега дали ще стреля? Има време още за атаката. Неуспешна стрелба обаче. С номер 4 Стефан Гунински започва за Правец. За Микс 21 Митев, с номер 8 е Иван Илиев, 13 Христо Господинов, 49 Кирил Райков и с номер 11 Валентин Анакиев. Това пък е избора на щаба на червените. И отново Райков на наказателната линия. Има възможност сега да изравни резултата. Слава на
Бележи Кирил Райков. Девета точка за него. Топката остава във владение на червените. Да видим, ще се възползват и по най-добрия начин. Анакиев е оставен сам на тройката. Ще го забележи ли някой обаче от неговите съборници? Много здрава, агресивна защита на Правец. Нарушение тук в нападение на Христо Господинов. Да. Тук Николай Иванов, адмирация, успя да запази топката. Смяна, напуска Гунински, на негово място Иван Владимиров Иванов с номер 44 бяло. Отново Николай Иванов. Добре проби там и успя да изведе Дани Христов до стрелкова позиция, който си бележи поредните две точки. 11 за него. Има отговора на червените. Кирил Райков се разиграва в тази трета част. Не успя да реализира сега обаче. Отново хубав финт и дрибъл тук на Николай Иванов. Но пропусна Дани Христов сега. 53 на 50 и отново смени и двата отбора. Анакиев отстъпва мястото си на Денис Василев. Страхотно изпълнение на Кирил Райков. Който вече е с 11 точки. Веднага обаче отвръщат на удара Павлин Ганчев. Не, Дани Христов е този, който събира вече 13 попадения в своя актив. Успява да поддържат една крехка преднинка от 3 точки само Правец. Още едно нарушение. Понакъса се играта тук. Доста фалове. Четвърто отборно за състава на Правец. Да видим какво ще измисли Митев сега. Към Иван Илиев. Отново Матей Митев. Добре е затворен там. Няма... Ето сега му се отвори малко пространство и веднага стреля от зоната за 3 точки. Бърза контратака обаче за Правец. Христо Господинов тук, не Кирил Райков бе този. Който посегна нарушението е извършил Иван Илиев с номер 8. Много се накъса играта. Вече по-интересно беше преди почивката. Тук явно и напрежението вече взима връх. И Дани Христов отново на наказателната линия. 14-та точка за него. И за първи път от доста време насам Правец може да поведе или един от двата отбора да дръпне напред с 5 точки. 57 на 52 за Правец срещу Микс. По-добра за сега трета част на белите. Абрашев влязал току-що. Славомира между защитите на Правец и отбеляза нови две точки. 57 на 54. Хубав пас към Марио Христов. Той обаче не го ползотвори по най-добрия начин. Отново Абрашев тук в основата на тази отнета топка. Не, има серийски сигнал. Ще остане във владение на белите. След това да се направи,
Колев се завръща за домакините и стреля веднага. Не успява, успя да спаси топката. Тук като Давид и Голиат, Иван Иванов срещу Кирил Райков. Ясно какво се случи. Здрава борба там между Денис Василев и Ганчев. В случая Ганчев се оказа този, който не позволи да бъде избутан. Отново Марио Христов и отново не успява, но пък борбата е спечелена там от неговите съборници. Възможно сега за микс, неточен пас към Иван Илиев. Много грешки в двете посоки. Има уточнение сега на съдийската маса. Какво точно се е случило? Така, две технически нарушения на Христо Господинов с номер 13 за червените и на Павлин Ганчев с номер 99. И прекъсване. Какво ще случи в последните 4 минути на тази час. Ще бъде ли зачетен този кош? Да, нарушението е на Кирил Райков, а попаденията бяха на номер 8 Марио Христов. 59 на 54 и той ще има да направи преднината най-голямата, колкото и странно да звучи, това само 6 точки. И успя Марио Христов. 60 на 54 за правец. По противодействие сега ще измислят червените. Райков отговаря подобаващо с тройка. 14 вече в неговия актив. 60 на 57. Той има и 6 спечелени борби под коша. Дани Христов затворен много добре. Чисто му бе отнета топката тук. Вижте как за броени секунди се сменява в игра. Виждаме и номер 77. Няма как да не ми направи впечатление. Огромният Драгомир Енчев. Срещу него сега Владимир Петров. Който пробва тройка. Не успява, но пък си прибра топката след сблъсъка с таблото. Тодор Колев. От движение, страхотно изпълнение на Тодор Колев. Малко не му стигна. Възможност за микс отново да изравни резултата. 3 минути до края на третата част. Отново гуша за гуша се хванали двата отбора. Няма нито миг, по който Кирил Райков сега ще успее ли отново отлично изпълнение на Райков. Две точки този път за него. 60 на 59. 16 вече в актива са тя на Кирил Райков. Коригира мерника, доста повече попадения след почивката. Иван Иванов. Е точна стрелба и възможност сега за микс да поведе. Добре разиграха, хубав финт. Забави се обаче Иван Илиев, пропусна най-подходящия момент за стрелба. Сбърка тук.
И тук, когато пропуснеш точния момент, все пак за него късмет Райков бе фаулиран. Смени в двата отбора сега. 2 минути и половина до края на тази час. 13 до края на матча, който по всичко личи, че ако продължава в същия дух, не искам да предричам, но може и да има и продължение. Кирил Райков, 17 точка за него, равенство 60 на 60. Точен е и при втория, 18 точки, извежда отбора си напред. Стопиха, ето видяхте, от 60 на 54, 7 поредни за Микси. Червените отново с едни гърди напред. Хубав пас към Тодор Колев, ще се възползва ли сега от тройката? Да, перфектно изпълнение на Тодор Колев. 10 точки за него, отново правец напред. Наистина, много спорван добой. Непрекъсната смяна на водачеството и гонитба в резултата. Грешка за миг сега. Иван Иванов какво ще измисля за белите? Ганчев се завръща за правец. Ще продължи атаката. Имат още 18 секунди. Белите на разположение. Петров. Още едно страхотно изпълнение за правец. Втора поредна тройка. 66 на 61. Боюклиев се появява за микс. Христо Господинов се позагуби. Енчев сега блокиран от двама и топката му бе отнета. Отново възможност за правец и Иван Иванов бележи. Тоест не бележи, пропусна от страхотна възможност. Боюклиев сега дига високо ръка, че е свободен на тройката и нищо не прави оттам. Отново опит за три точки. Голяма битка. Всяка една част от терена. Аплодисменти чуваме от резервните скамейки, напълно заслужени за двата тима. Макар че се накъса играта в тази трета част, няма как да не сме доволни. Като желание, поне 110% са и двата отбора. Ганчев ще изпълнява сега и има възможност още пак да дръпне отбора си напред. Осма точка за него. Не успя, но топката да отиде точно при него. Отново възможност за правец, които с една идея по-добре се справят през тази четвъртина. Ще успее ли да се измъкне? Тук бе фаулиран, да, определено. От... Не е Марио Христов това, не знам кой бе от играчите. Или пък топката е напуснала очертанията. Можах да видя точно какво се случи, но... на сметка топка за правец и 6 точки в тях на полза. 67 на 61 последни секунди на третата част. Дани Христов. Към Иван Иванов. И той пропуска обаче. Много добра игра сега на Цветан Георгиев, който се появи преди малко. Не успяха, Матей Митев успяха да добутат топката до него. Отново Митев реши да действа на сигурно, но и пак не успя. Много, много грешки в двата отбора. Със сигурност правец ще се отегли на почивка преди финалните 10 минути с преднина. Въпросът е каква ще бъде тя.
6 точки, 67 на 61 за Правец срещу Микс. Е, бъдете сигурни, че не очакват инфарктни последни 10 минути на този матч. Начало и на последната четвърт от този изключително спорван и интересен двубой от 12-ти кръг на регион Запад, баскетболна група в ефира на Биланби Спорт ТВ. От столичната зала Триарица 67 правят 61 точки за Микс. Всичко ще се реши в последната част, както обикновено става. Да видим кой от двата отбора е съхранил повече сили и повече мъдрост, може би. И хладнокръвие. Сега Денис Василев оставен абсолютно сам. Две точки за него. 8 за Василев. 67 на 63. Тук вече всеки кош е с двойна цена. Всяка точка по-точно. Не успя Иван Иванов да отбележи. Най-резултатни са Райков с 18 за червените и Дани Христов с 17 за белите. Господинов, който започна отлично този двобой с три тройки, но след това се загуби. Иван Иванов, виждате, нисички Иван Иванов спечели тази отскочила от таблото. Топка, страхотно подаване сега наляво към Тодор Колев. Той не успя, пребори се там Дани Христов. Има ли нарушение срещу него? На Христо Господинов е фаула. Не, всъщност Василев е нарушил правилата. Ако успее да излъжи своя съперник, Правец ще събере 12 точки, ще се изкачи с 2-3 позиции, ще се изравни с Локомотив 20-20 с Енигма и Шампион, които също имат отложени срещи. Сега Дани Христов бележи поредна точка, 18 за него, 68 на 63, ако пък Микс успее да победи съперника, ще се изкачи на 6-та позиция, съвсем близо до 4-ти и 5-ти F5 и не сега, но това са в рамките на догадките, да видим кой от двата отбора ще издържи на напрежението, това като че ли е основният фактор, тъй като имат стабилни, дълги и равностойни резервни скамейки. Тук фактора умора ни би трябвало да окаже влияние, може би и личните нарушения. Сега увлечени да атакуват, забравиха, че трябва и да комбинират. Христо Господинов. Райков. Опит за тройка, неуспешен. Христо Господинов е нарушил правилата в битката под коша. Ядосва се той.
има защо да се ядосва. Това е било петия му фал и 8 минути преди края Христо Господинов завършва този двобой предсрочно с 14 точки. От тях 4 тройки, но какво от това? В най-важните моменти. Сега да видим кой ще го замени. Има кой, разбира се, но уважен като боец, като характер. Истински машкар е Христо Господинов, но за съжаление бързо-бързо натрупа фаловете си и 8 минути преди края ще догледа мача от резервната скамейка. Василев на негово място. Поредица и виждате каква борба там за всяка оскочила топка. Николай Иванов сега, каква тройка, респектира в много важен момент. 13 точки за Николай Иванов, 71-63, 8 точки за Правец. Казвам го така, сякаш са 18, но за равностойни отбори като тези двата, наистина 8 точки са си преднина. И когато отсъства един от водещите играчи на съперника, не успя сега Денис Василев да върне две попадения. Поне до момента Правец е една идея по-близко до крайният успех. Да видим обаче дали ще успее да го запази. Под коша оставен сам Иван Илиев. Бележи 71-65. Той е само с 6 точки до момента. Видим дали Николай Иванов няма да се опита отново да накаже съперника с 3 точки. Неуспешна стрелба. Поредни смени. Да, поддържат двата щаба с духа висок, с равностойните си създатели. Не знам кой от другите виси с 4 лични нарушения. Атака за Микс. Изостават те само с 6 точки. 6 минути и 20 секунди до края. Митев. Денис Василев. Оставен непокрит. И това не му помага да отбележи. Здрава. Ето виждате как се вкопчи в кълбото и успя да го измъкне там. Играч на Правец, който дава шанс за атака. Иванов. Николай Иванов е това. Неуспешна стрелба от трети точки. Тодор Колев обаче успя да стигне до топката преди тя да напусне очертанията. Върна я, но пък тя се удари в крака на Дани, не на Дани Христо. Това е Павлин Ганчев. И отново топка за Правец. За Микс, простете. Много време има още. Почти 6 минути. Така че тези 6 точки могат да бъдат стопени много бързо, както и да бъдат увеличени, разбира се. Абрашев. Каменчев, едва ли той пак ще се нагърби да стреля точно от тази зона. Опитва се, каквото може да прави с заслони, да отваря коридори. Каква тройка ли е това? Тройка на Абрашев. 71-68, ето че отново се връща интригата. Отново Абрашев там успя да отнеме топката. Много силни минути, да видим Райков дали ще успее сега от тройката. Две поредни тройки за Микс и равенство. И както всичко бе идеално за Правец, отново всичко от нулата започва.
край на това прекъсване. В крайна сметка 72-71 след корекцията на таблото. Да видим сега обаче битката продължава. Виждате каква борба. 5 човека, двама на земята. Ето това се казва характер и битка. Драгомир Енчев, 206 сантиметровият гигант на микс. Макар и паднал, успя да задържи топката в свое владение. С тези габарити не е трудно до по земята. И какво може да кажем? Само аплодисменти за двата отбора, независимо кой ще победи и кой ще загуби. Абсолютно се оправдаха всички, колкото и нескромно да звучи мои прогнози, че този двобой ще бъде до последния сигнал без ясен победител. Да видим дали всичко обаче ще завърши в редовното време. Абрашев, който направи много силни последни минути. Не само реализира първата тройка, а и съдейства след това на Райков да отбележи също. И Драгомир Енчев бележи нови две точки за микс, който излиза напред 73-72. Иван Иванов. Пропуска и той отново възможност за червените сега. Абрашев дига ръка, че е оставен непокрит. Не го видя обаче неговия съотборник. Сметка на това пък Райков се обърна и веднага стреля. Мисля, че имаха какво още да разиграят тук. По-малко от 4 минути до края. Само една точка предина за микс. Атака за правец. Иван Иванов към Дани Христов. Най-резултатния за белите. 3 секунди до края. Атаката тройка за правец. Отлично изпълнение. 75-73. Боюклиев тук, да. Не се огледа на време. Продължава да спори Радослав Боюклиев и напрежението да взима връх, но нямаше нужда да успорва Боюклиев. Мисля, че трябва и да бъде сменен сега. Точно това ще направи. Ще седне на пейката. Точно в тези минути не трябва да си изпускаш нервите и Дани Христов сега може и да го накаже. И го прави. 20-та точка за него. 76-73. Виждате как една точка може да се окаже и много решаваща, въпреки че има много време, още 3 минути и половина до края. Видим какво ще измислят сега Николай Иванов. Изключително важна атака, ако успеят да я завършат. Към Цветан Георгиев. И той опитва тройка. Не се получи. Ганчев взе борбата. Още 10 секунди на разположение за правец. Отново Ганчев не се отказа и при втория си опит не успя, обаче нарушение на Цветан Георгиев сега в нападение. Анакиев напуска. В игра се завръща Боюклиев. Би трябвало да се е успокоил вече. Опита тройка Драго Енчев. Няма нищо лошо, разбира се, в това. Бе оставен непокрит. Изненада съперниците. Не успя обаче да отбележи. Грешка сега и при нападението на правец. Много, много припрени действия в тези финални минути. 2 минути
и 30 секунди до края. 76 на 73 води Правец на Микс. Ще задържи ли тази крека пред една отличен пробив на Брашев, за съжаление, не завършен по най-добрия начин. Тодор Колев. Към Николай Иванов, също добър матч за играча с номер 69 и срещу него Матей Митев. Последни 3 секунди за атаката, трябва да се стреля. Николай Иванов трябва да го направи с сирената, но не точно. Атака за Микс. Абрашев фаулиран от Николай Иванов. Ето още един, който напусна преждевременно игралното поле след Христо Господинов за Микс. Сега и Николай Иванов, един от плеймейкерите на Правец, ще изгледа последните 2 минути отстрани. Така че по една жертва дадаха и двата отбора за личните нарушения. Прекъсване за състава на Правец. И тайм-аут Правец. Прекъсването по-малко. 2 минути до края на тази драматична среща. Отново опит за тройка на Драгомир Енчев. Ще успее или пак не успее и при втория си опит, макар че бе близко до реализиране. 3 точки пред нея за Правец. Ще успеят ли да я задържат или червените ще стигнат до обрата. Имат време и за това. Кой е играл последния стопката, оказа се, че това е игра червено и това е Енчев. Минута и половина до края, 3 точки преднина и топка в полза на белите. Иван Иванов ще я вкара, за освен него на терена с 23 Дани Христов, с 8 Марио Христов, Павлин Ганчев и Тодор Колев с номер 15, който сега стреля от тройката, пропуска, кой ще вземе борбата този път. Последен е играл играч в бяло и атака за Микс сега. Да видим какво ще измислят, дали ще играят на сигурно или ще опитат тройка или пък трети вариант. Тук почват вече математиките. Абрашев. Силно второ по време за него към Боюклиев, който много се забави. Ще успее ли да реализира сега? Неуспяно взеха борбата. В крайна сметка отново Боюклиев не се ориентира добре. Дани Христов. И той ги сгреши отново. Дани Христов ще изчака. Грешка обаче на Дани Христов. Топката е отнета. Сам под коша Боюклиев. Паднал играч на Правец. Ще бъде ли спряна играта? Точно така. Имаше сблъсък там. О, каква драма. Последни секунди на тази среща. Кой е на земята? Марио Христов е това, с номер 8. Много бързо се развика събитията, за да ви кажа с кого се сблъска той. Нямаше умисъл в действията.
И още едно прекъсване за Правец. Ами така е в тези последни минути. След най-красивите моменти, които видяхте сега от второто полувреме, предстоят инфарктни 48 последни секунди на тази среща. Правец миг 76 на 73 по един основен играч извън терена заради 5 персонални фала. Да видим кой какво ще измисля. Абрашев, атака за Микс. Те изостават в резултата. Райков най-резултатният за тях и той пропуска. Много... Явно, че ще бързат да направят веднага фаул. Направи го Абрашев срещу Иван Иванов. Сега отново се връщаме на познатата вече схема. Нарушение, ако успеят да отнемат топката, стрелба от зоната за 3 точки, задължително като вариант, поне според мен, за Микс. Основно Иван Иванов. Ще има ли нарушение срещу него? Този път не е. 20 секунди до края. Тодор Колев. Ако успеят да отбележат, със сигурност ще си гарантират успеха. Марио Христов сега тройка. Неуспешна. Последни секунди на тази среща. Абрашев трябва да стрелят от тройката, да рискуват. И тройка. Тройка 76 на 76. 6 секунди до края. И в двата лагера се държат за главите. И колегата Емил Борисов също. Дано не се окаже лош пророк, но мирише на продължение тук в зала Триадица. Виждате и на повторението каква ярост. Един отбор се радва, другия блъска топката, но така е. 6 секунди, 76 на 76, топка за Правец. Ще успеят ли белите да измъкнат буквално успеха в последните секунди или тази тройка на Райков ще ни въведе в продължението. Да видим кой ще сложи точка на спора. Тодор Колев е това. Ще успее ли да реализира? Пропуска. Има ли нарушение? Не. И равенство след редовното време, така, т.е. не за съжаление, за радост на всички зрители на BioAmbi Sport TV. Може би един от двата отбора съжалява повече, другия предполагам, че също, но в крайна сметка равенство и ще има 5-минутно продължение.
И така, уважаеми зрители на Биоамби Спорт ТВ, наистина вълнуващ двобой между Правец и Микс. Познах още в самото начало, като казах, че това ще се види до последния момент. Инфаркт, драма, продължение. Да видим дали сега ще пък решат кой от двата отбора е по-добър в първото продължение. 5 минути на разположение на отборите на Правец и на Микс. По един липсваш голям за двата отбора. Според мен по-важен е, по-усезаемо ще е отсъствието на Христо Господинов. Центъра на Микс, който напусна преди 8 минути, също стори и плеймейкъра на Правец преди 2. Така, зала Триарица, 12-ти кръг, регион Запад А, българска баскетболна група в ефира на Биоамби Спорт ТВ, да седи Младен Субашиев и Божидар Иванов, делегат Борислав Пелтеков, народната централа. Продължение ще реши изхода на този матч. Да видим сега. Добре започват в овертайма с две точки на Анакиев, който има само 8, но какво от това, като бележи сега в най-важния момент. Определено правят се отбора, който трябва да съжалява. Водеше почти през цялото време в двобоя, но с тази тройка на Кирил Райков, който има 21 попадение 6 секунди преди края, се стигна до това продължение, където Микс вече поведе. А Райков бележи отново тройка. 24-та точка за него. И бързо-бързо 5 точки за червените. Тодор Колев. Има 4 минути още, но много добро начало на Микс. Взеха си борбата играчите на Правец. Иван Иванов. Отново Тодор Колев. Отказа се да атакува. Коша избърка. Топката бе блокирана от Анакиев. Ще има ли още една тройка в червено? Не. Голяма борба там. Ето, троен рикошет. Павлин Ганчев все пак е играл последен с нея. Още един пропуск, този път на Абрашев. Дали пак няма да съжалява за него? Най-после две точки за Правец. Павлин Ганчев ги бележи. 10 има той. 78 на 81. 3 минути до края. Анакиев опитва тройка. Не е сполучливо. С номер 41 виждаме сега и Владимир Петров за Правец. Тройката, опита за бе тосо на Гунински. Иван Иванов и той опитва тройка. Не знам защо разчитат само на тази стрелба от далечно разстояние. Ето един хубав пас, сега оставен сам под коша. Какъв пропуск на нисичкия Матей Митев, който сигурно от 10 ще реализира 10 такива положения, но точно сега пропусна. Напрежението явно взима връх и в двата отбора. Абрашев. Райков сега пък най-добрия за червените сгреши. Какви пропуски в двата отбора. Още един сега на Марио Христов, който нарушава правилата. Да видим кое е неговото лично нарушение. Само второ. И след като водеше против пред цялото редовно време отборът на Правец, на моменти са 6, са 7 точки, сега е на път да изпусне успеха, пък Микс явно ще бъде много сладък реванш след загубата за купата от този съперник. Да бъде бързаме обаче. 2 минути още на разположение. По-добра позиция са червените. Ще успеете да реализират тази топка на Матей Митев. Две точки, която как се завъртя около ринга, но в крайна сметка влезе в коша. 78 на 83, отново прекъсване.
края на това прекъсване. Поздравление на колегата Константин Касаров за музикалното оформление, който винаги започва с австралийските рок-динозаври, завършва с... този вид музика. Да видим сега обаче какво, на кого ще помогне музикалното изпълнение, този съпровод. Иван Иванов, 5 точки пред нея за микс в най-важния момент от продължението. И топка за микс, да. Еми, могат да се сърдят само на себе си тук играчите на Правец. Иван Иванов, явно имаше някаква идея там за развитието на това нападение, но не се осъществи тя. Последни 90 секунди. Да видим дали ще са последни. 5 точки пред няма за микс. Те атакуват. Имат възможност сега да сложат точка на спора. Последни 3 секунди. Боюклиев трябва да стреля вече. Не успя. Ето че пропуснаха златна възможност. Баскетболисти на микс да наклонят везните. Сега пък Правец бързат. Но пропускат. Има ли нарушения там? Срещу Ганчев има, да. А Брашев нарушава. Второ лично нарушение за него. А на линията ще бъде Павлин Ганчев. Изключително важно. Точно една минута преди края. Дали ще успее да реализира двата наказателни удара. Пропуска първия. Виждате реакцията на него е съотборник Тодор Колев, който се държи за главата. Ще успее ли при втория си опит? Ганчев. Прави го. 79 на 83. 11 точки за Ганчев. Отдавна не се е случило никой от двата отбора да не отбележи дабъл-дабъл тук. Дани Христов бе на косъм с 9 борби. Също Ганчев вече го направи с тази точка. Простете, 11 точки, 11 борби, но това е в момента едва ли толкова важно. Нарушение сега на Гунински срещу Матей Митев. Но пък са 4 отборните фалове на Правец, така че няма да се изпълняват. 45 секунди до края на това 5-минутно продължение. Боюклиев. Доста грубичко тук бе връхлетян от Тодор Колев. Може би се бе засилил, нямаше как да се спре. Да видим сега какво ще направи Боюклиев, който определено така е длъжник на своя отбор след няколко доста така спорни отигравания. Сега обаче бележи много важен момент. 84-та точка за микс. Не успя при втория. 5 точки пред нея за червените. Как ще процедират техните съперници обаче? Бърза Дани Христов. Пропуска под коша. Кой ще вземе борбата? Ганчев и бележи. Нови 2 точки за Ганчев. 13 за него. 81 на 84. Ще има ли бързо нарушение? Да. Мисля, че срещу Абрашев е извършено то. Разбира се, всеки отбор си прави тактиката. Кой изнася топката, кой ти знае, че ще бъде фаулиран, така че кой умее да реализира наказателни удари. Затова казвам, че всичко е... Не всичко е математика, но тези последни секунди... Има още 27 секунди до края, да видим как ще ги съпреживеем с двата отбора. Наистина драмата е пълна тук в зала Триалица. Да видим какво прави Абрашев сега. Пропуска първият наказателен удар. 9 точки има той до момента. Обикновено от тази позиция му се отдават. При втория обаче е точен. 81 на 85. 4 точки. Което е много важно. Дори и тройка няма да помогне на Правец. В случая обаче тя не успя да бъде реализирана от Гунински. Най-вероятно отново ще последва бързо нарушение и най-вероятно отново срещу Абрашев. Да видим кой ще изнесе топката в червено.
Успяха да се измъкнат обаче играчите на Микс и печелят нови ценни секунди, докато бъде фаулиран. Ето, тук грешка може би на правец. Не успяха да пресират по най-добрия начин своите съперници. Все още не е приключило всичко. 12 секунди до края, но... И прекъсване сега пак за червените. Как ще завърши тази драма. Митев най-вероятно ще разреши, ако отбележи и двата наказателни удара. Ще издържи ли на напрежението обаче? Бележи първият. 26 годишният атакуваш гард на Микс. 81 на 86. И втория бележи. 81 на 87 и мисля, че тук може и да извършат нарушение. Другия Иванов е влязъл, опитва тройка и мисля, че това бе всичко в този двубой. Точно така, края на тази среща, която завършва след продължение, в крайна сметка правец отстъпи на Микс с 81 на 87, с което червените взимат реванш за отпадането си от турнира за купата на Българска баскетболна лига. Страхотен двобой, надявам се, че сте останали доволни и такива да бъдат оспорвани и зрелищни всичките през 2021 година. Най-резултатни Кирил Райков за победите с 24.8 борби. Христо Господинов, въпреки че напусна 14, за отбора на правец Дани Христов с 20 попадения, 9 борби. Ганчев направи дабл-дабл, 13-13. С потолкова точки са и Тодор Колев и Иван Иванов. Но в крайна сметка усмивките са за червените от Микс. Така че могат да празнуват тази вечер. Надявам се, че сте останали доволни от двата двобоя в програмата на B1B Sport TV. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.